رسيك مريم за твоята съпруга за кръстничката за твоята майка и за баща ти за сестра ти за зет ти и всички гости и за новото БМВ за М шестицата Айде, Фадис, двойка. Яше! Мразни раце, чисти пари. Мразни раце, чисти пари. И за митко шампиона, за неговата ем шестица, за неговата ем шестица, за непобедимата. Мощната, ми покани всички маняци, да слезат на сата, заповядайте на сата. 507 коня, Яша Бебико, Зуралея, Яша Бебико, Зуралея, Лес города бебе. Най-мощната във Ябланица, най-мощната във Ябланица, за непобедимия, за митко шампиона, за митко патрона и за неговата ем шестица. Най-мощната, за най-бързата ем шестица. Яша бе брала митко, зурале. Яша, Яша, Митко, бой, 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 тупето, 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 тупето. За Митко шампиона, то е баровеца на Ябланица, със неговото беме, ем шестица, 507 коня, Яша бе Зуралея, Яша бе Парвалея. Коник наши резене, коник наши модарене, на автомагистралата, коник наши резене, о, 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 гледене. Яша Митко! И за Мариано ти бе кола Митко! Ай, тебе, Митко!